Уважаеми съграждани, на вечерято сме на един съдбовен избор за граф Казанлък. Балотажа между господин Иван Колев и госпожа Галина Стоянова. Тук сред нас са още двама от достойните кандидати за кмет, които според мен бяха също така достойни да бъдат кмети на граф Казанлък. Но волята на избирателя определи доктор Иван Колев като основен противник на госпожа Стоянова. Тук сме събрали всички, за да заявим ясно, че се борим срещу модела на управление на този град, модела на госпожа Галина Стоянова. Ще дам думата първо на претендента за кметския пост, господин Иван Колев. Първо да благодаря на гражданите на Казанлък, които в миналата неделя излязаха да гласуват, независимо от това кой кандидат са подкрепили. Ние трябва да уважаваме вота на нашите граждани. Това е пряката демокрация. Благодаря и на всички журналисти, които са тук в БТА, на нашата пресконференция. И да благодаря на нашите гости, госпожа Живка Железова от Има такъв народ, господин Димитър Пашев от партия Възраждане. Благодаря им изключително много, защото веднага след излизането на резултатите от първи тур, естествено ние потърсихме контакт с хората, от които можем да получим подкрепа за втори тур. И аз като човек, като претендент бях невероятно изненадан от лекотата, с която тия разговори се проведаха. Нещата са поставени само и единствено на принципна основа и декларирам, че подкрепа получавам абсолютно безусловно. Т.е. не е имало дребни политически пазарлъци, за които обикновено сме чували в предишни избори. Нещата бяха поставени на принципна основа. Дали да променяме начин на управление на този град или да остане същия. Още веднъж изключително много искам да им благодаря за това, че са тук и декларират тази подкрепа. И да помоля следващата неделя, тази неделя, която идва, максимален брой граждани на нашия град и на нашата община да излязат пред урните, защото само и единствено те могат да променят начина на управление на тази община. Благодаря ви. Аз първо искам да честитя празника на народните будители, на всички българи, на всички хора, които са поставили за цел в своя живот да се борят за промяна, за благото на нашия народ. Това, което аз ще призова симпатизантите и съмишленниците на Възраждане, е да гласуват за доктор Колев. И не само това, но да бъдат и активни, защото успеха на действителната промяна на модела, за който ние всички се борим, зависи в голяма степен от това колко хора ще успеем да мобилизираме в момента да бъдат активни, да излязат и да гласуват. Тези, които не са излезли до урните, може би в голяма степен са били отчаяни, че не може да бъде променен моделът на управление на ГЕРБ. Виждаме, че това е възможно и сега при тази консолидация, която се получава, имаме огромен шанс да победим и ние като политическа организация Възраждане ще направи всичко по силите си да активираме колкото се може повече граждани на Казанлък да гласуват за доктор Колев. Благодаря. Здравейте! Днес е знаков ден. 1 ноември. Една толкова емблематична дата. Историческа. И в този ред на мисли тук е мястото да споменем, че демократичният принцип е властта да се сменя. Защото властта сама по себе си е кауза бърдута. Защо е толкова необходимо да променим модела на управление? Знаете много добре, че в момента ГЕРБ в Общинския съвет са с 12 съветника. Ако имат и кмет ГЕРБ,
Това означава, че контролът е изключително недемократично заложен. По отношение на мнозинство в общинския съвет и кмет от същата партия. Свидетели сме, че в последните 12 години управлението, което беше предложено в града, беше еднолично. Свидетели сме, че Общинският съвет сам по себе си, като орган на местното самоуправление, чието функции бяха иззети от еднолично от кмета, той се превърна в един фиктивен орган, който да узаконява само решенията. Решенията на един определен кръг от хора. Решения, които са подвластни на определени частни интереси. Нека да променим този модел. Ние от политическа партия Има такъв народ заставаме безусловно зад кандидатурата на доктор Иван Колев като претендент за кметския пост на община Казанлък и призоваваме гражданите да мислят по съвест и да отидат до урните в неделя, за да дадат своя глас на справедливият модел, не на едноличното управление. Благодаря ви. И успех, доктор Колев. Благодаря. Да, чакам, ако има. Някакви въпроси, готови са да отговоря. Само искам да добавя аз нещо. Обръщам се към всички наши съграждани. Тук претендентите, които бяха за предизборната кампания, кандидати за кметове от партия Възраждане, партия Има такъв народ и доктор Колев, много добре знаеха в каква битка влизат. И много добре знаеха също каква сила се изправят, защото няма какво да се лъжим. ГЕРБ разполагат с огромен финансов ресурс и с огромен административен такъв. Използват се всякакви методи, дори се стига и до заплахи. Но въпреки всичко имаха доблестта и силата да се изправят срещу този модел и ясно да се заявят позициите, които застават тук зад кандидата и претендент доктор Колев. Затова приканвам всички граждани да забравят за цветовете, да гласуват за личността, която няма да ги предаде. Да гласуват за личността, която ще бъде действена и непреклонна. Просто да излязат и да гласуват. Благодаря ви.